И здравейте, пичи, аз съм пак Фаталиста и в този епизод ще снимаме на Outlast. Аз вече съм играл, ще ви кажа точно къде съм бях стигнал и сега ще започнем нова игра. Няма да четем работите, целта е да ме плаши. Не да ме информира. И сигурно ще бъде разделена на няколко части, Part 1, Part 2, Part 3, нали, нататък. Защото едва ли ще кача клипа на едно. А, ето карам някаква кола. Някаква бръкма. И слушам радио. Бензина. Добре. Добре, и тук нищо съществено. Оп, прецакай ми се радиото, сигнал на радиото се отиде. Няма вече хоризонт. Опа. Я, по-хуйно. А, спрея. Сега тук трябваше излезме. Вълци, вълци. Добре, добре. Дай тук батериите и камерата и да се тръгвам. Знам как се бачка с камерата. Да, да, знам идеално. Добре, бе, аре. Оп, гаси фаровете. Не сме спрели фаровете, защото това титка. А, починахме. Една камера се пускаш така. С това се приближаваше. А не, с това се приближаваше, с това се отдалечаваше. Добре. Уф, оплаших се от сянката си. Тук нещо. Тук нещо нищо, май. Ама все пак да влезна. Супер, компютри. Тук ще играем Майнкрафт. На тия компютри. Слава, трябваше влезна от тук. Супер! Ахуа с градичка. Нека ме гледа прозореца! Да, точно до тук стигнах. Сега не притава къде. Сигурно по главния вход. Аф, тук съм тичал бързо, че се паникосва човек тук. Трябва сигурно да влезем по главния вход. А, чакай малко. Е, не минава номера. Чеки, да видим. Джип, моля влезам джип. Не мога влезам, че и да го заснема. Хубава машинка си. Я, тук е ръпичка. Е. Е, виждам как ще бъде работата. Ай, е и оттам. Е, тук ще се влезе. А, снимаме на HD. Супер, супер, HD. HD. Стига, бе! Къде трябва да се влезе? А, ето, прозорче, прозорче. Добре, тук. А, да, тук трябваше да гледах на клип, ще трябва да се кача по стълбата. Така. Не, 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 едва ли ще... Тук има ли някой прозорце, да ме не види, че ще се попикнем. Добре, ще скачаме. Чихме го, бе, велики сме. Ай са. А, айде, силово, силово, добре. Човека е тренирал, ако бех аз тук нямаше да стане това. Е, кой прозорец от толкова ме погледна, тук ми изкара на кълите. Уф. Има ли някой? А, добре, вратичка. Добре. Вече тук е тъмно. Тъп телевизор. Тъп. Тъпа марка. Не че знам каква е. Не че ме изплаши.
Ами продължаваме на къде трябва хода. Завеските? Не, не. Говорят, къде трябва да минаме. А, ето. Леко пистолет, нещо така се чувствам по-силен. Добре, добре, само нещо като се обърна да нема там, защото... Кой е тук? Нещо съществено. А, батерийки май. За камерата. Тук някой... се е клал. Тук какво нещо? А, о, папка, папка. Дай я. Събирам папки, човека, не видя съм. Добре. Добре. Сигурно ще да е хубаво светна лампата, като снимам клипа, защото това не е никак рано. Добре, не пука. А, имам нужда. Отваряй. Ти че имам нужда, отвори вратата. Отвори, бе. Много е важно, ако ти е мил килим, отваряй. Как искаш, ти си знаеш. Ще ти звуци, бе, подявалец. А, това се е. У, батерии. Ке. Дай. Тук някой е правил разни работи. Явно на къде отиваме. Къде отиваме, е къде. Къде? А, забрал си е туалетната хартия, разбирам го, сега дойде си я вземе. Аха, напълно ясно. Кристално. Чувам така тичеше. Добре. Брата. Лови, тук е така влизаме. Уничителен писък! Ух! Мамка! Това ме плаши! Ух! Видяха ли това много ме плаши? Намали музиката! Намали я, че ме е страх! Още един висящ! Сила е! Кого? Ко казваш? Добре, пич, не няма тук, защото мога да дойна по зад гърба ми. И затова... Какъв той? Кой е този, бе? Кричи, кричи. Видяхте! Видяхте! Не е тази колоната! Не, нямаше никой. Подяване това му плаши. А? Тук некое момиче е било в цикъл, да. Това е много ясно се вижда. Да, и така си е забравил и ръката. Добре, само да не занеча много в монитора, защото... Добре, нататък. Тук е много тъмно, бе. Трябва да си използвам само камерата. Тук батерия има, трябва да се съхранява. Гледай, пада. На половината е. Отиваме там, ние изобщо не ми пука. Аха, да. Не, чакай, чакай да го пуксим. Е, аз така пища, така понизително. Понизително. Ама яко пища. О, аз ли? Аз съм вак металиста. Приятно ми е. Още ли си там? Не ми гледай камерата, бе. Guard your life, son. You have a calling. Така? Чакайте там да спра тук. Какво е телефон да ми задари в този момент? Явно съм добре. I'm alive! А, обаче тоя пиш тука не е. Тоя никак не е жив, я гледай. Червата некои го е изтумбил. Тоя същата работа. А тия не вземеш да мръднеш са като уния. Бре, то няма да мръдне. Добре. Няма да представя. А, инвалид. Ау, инвалидна количка. Ау, не как това. Ааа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 
Ну, бля, не, нахуй она там. Ну, нас не могла, не могла там. А, пусть я защиту. Да, ой, задай, не, ахизм. То, ради, как мне нормально. Чуть засвершено. Только гуням и бамбас, ням. Только оно мечта им. Ничто, продолжаем без комментариев. Так, а... Только ты реально там лез. Влизам. Влизам. Аз ако бех тук и ми се налагаше да влезам, ще я да избия вратата. С крак. Тук е скри. Кой ме тук? Тук да не да... Тук да... Опа, ладно. Тук да не да има телевизор пак да се пушти, да не ме оплаши. Плазмата. Влизаме. Тук влезе нормални кат. Отвори бе, нещастник. Чуш как прикал. А пича тука са го убили, как си е гледал с пунката? Не, няма. И да, сега предлагам да продължим натам в следващия епизод. И ай, чао!